Вечір доброго. Центральна та Порто. От, два, три. Разу мов, будь ласка. Молим тебе. Треба попитати? Од брега. Во сошто това време, на място където днеска се намира, мала град Цавтар. Вие сте минали покрај него след граница с Черна гора. Тоа прво е била грчка колонија, след това римска колонија. Била цяло уништожена през 7 век од славяни. И бежанци преживяли, те се дошли тук на полуострова, започнаа да строят къщи през 11 век, този воден канал е на Цивната земја. Винаги през векове официално славянско име на града е било Дубровнишка република. Името на града е от първите три букви – ДУБ. Вие на български казвате ДЪБ. Преди имало много ДЪБ-ове около града и затога го наричаха така Дубровник. Дубровнишката република винаги била самостоятелна република. Те са били превзети само един път от Венеция през 13 век. Дубровник и Венеция, те са били големи съперници на Атлантическо море. Те също така са имали добри отношения с Турска империя. Те са им плащали годишно пари да останат свободни, затова те не са влезли никога в Дубровнишката република. Най-големо нещастие, което се случило тук в града, е било големото земетресение. От година 1667. Почти целият град унищожен, така че Дубровник винаги има история преди и след земетресението. Също така, затова днеска повечето исторически сгради вътре са в стила на барок. Всичко, което е съществувало, готика, ренесанса, било унищожено, е трябва да се построи след това 17-18 век. След това идва година 1806-та и френска армия влиза в република. Не Наполеон самият, него неговият маршал, той се казвал маршал Мармон. И през година 1808 Дубровнишката република спря да съществува. Значи тази година 1808 е края на Дубровнишката република. След французите 1815 е Австро-Унгарска империя. То години Дубровник е живял като малък провинциален град, тук на Южно Адриатическо море. След Първата световна война Дубровник влиза в Хрватия. Това означава, че преди не са имали нищо общо. Хрватия винаги имала собствени крале и както ви разказвам, Дубровник е винаги била самостоятелна република. Между двете световни войни се създава едно кралство, то се наричало първо кралството на сърби, хрвати и словенци. И
след това кралството на Югославия. След Втората световна война Хрватия влиза в тази държава, Югославия с останалите пет републики. Словения, Босна и Херцеговина, Сърбия, Черна гора и Македония. Това е било до година 1991, когато повечето от жители на Република Хрватия гласуват, че искат да станат независими от Югославия и прозгласяват независимостта през тази година 1991. Тази година, също така година, когато армия на Сърбия и Черна гора, когато още по това време се наричала армия на Югославия, започва да атакуват Дубровник и също така цяла държава. По време на войната се атакуват Дубровник от въздух и от море. Не са влезли никога в града, обаче започнем да влизат от Черна гора. Така че са влезли в това село след граница, граф Цатър, всичко до тук е било окупирано. Всички хора, които по това време са живяли там, е трябва да дойдат в града и са живяли в хотели, като бежанци няколко години. Край на войната година 1995. Това е кметството на Дубровник, като на първият етаж бил театър Марин Държич. Ето го. Мене го има кръстен. Това е най-голямата катедрала на Дубровник, построена след земетресението. Защо са лъжице, моя парице, то ни су ягоди, моя бродице. Защо са лъжице, моя парице, живи бена Карантина, това е лазарета.
Ima lift. Тук са отбранявали града. Thank you.